Здравейте на всички приятели на Мухарския риболов. Намирам се на едно от приказните места на река Струма, близо до Земен. Хващам реката в много ниско ниво, маловодие. И тук, покрай храстите, които са потопени в водата, намирам едно ято кефали, които са изгладняли и събират мухи. Останете с мен, за да разберете дали ще успея да излъжа някой. Изглежда още си хвърлят хайвера, защото се преследват една друга. Вижте го как е взел мухата. Много са близко до повърхността и при падането на мухата скачат много агресивно и по някой път не оцелват. Се опитам с една по-нежно падаща муха на повърхността. Например, ето този ручейник. Защото рибите са много близко до повърхността и просто от пляскането се плашат. Смених ъгъла на атаката. Минах от тая страна на реката. И от тук изглежда по-лесно е подаването. Е невероятна, адска. Ще сменя мястото, ще спробвам малко по-надолу по реката, в по-дебелите сенки, да видя дали остана още някой друг кефал.
Доста неудобно, брега е много висок. Ще се опитам да хвърля от срещния бряг, защото гледам, че има някакви риби, които се движат наляво надясно. Дано да успея. О! Тая беше добра. Опа! Изпуснах. Две много големи риби му отсреща точно до брега. Ще се опитам да им подам, да видим дали ще се отзоват на мухата. Ето! Страхотна риба! Набъря. А, къде се наби под клоните? Дали ще успее да излезе, не знам. Там е още. Да. Ето го. Излезе. Страхота е за пляр. Дали ще успея да го извада, много е тесен брега. Рибата е някъде около, може би, 700-800 грама. Вижте как добре е хапнал гасеницата. Страхотен струмски кефал с черни перки. Красота! Ще го освободя без да го мъча. Се надявам да стане по-бързо. Айде!